Ishë i PDS programa në shtangë të. Hajde, qërë. Благодаря на Евротази турнир. Именно турнир за първи. От създателите и съоснователите на турнира. Турнир Антон Пролет. Айде от тебе! Отвърваме за това! Та не е групата за награда. Слушко за пасто. Връща се е много успешно на пик. Благодарим на Гусин Кирус. Много благодарим.